Колкото повече летиш, толкова повече искаш да летиш, ми каза при запознанството ни 27-годишният испански пилот Хорацио Лоренс. Двамата с българина Веселин Овчаров променят представите ни за екстремен спорт, не само в България. Момчетата обикалят света с една цел – да направят най-щурия си скок и най-запомнящия се полет в небето. Хорацио и Веско отдавна не броят летателните си часове. Испанецът постави наскоро световен рекорд по безкрайно въртене с парапланер. Всъщност това, което се върти най-бързо при Хорацио и Веско, е животът им, защото се върти около екстремното летене. Днес ще ви разкажа за предизвикателството да не се страхуваш, да заразяваш другите с желанието за полет. Казвам се Веселин Овчаров и съм се занимавал цял живот със спорт. Първо, като всяко нормално момче, преминах през спортовата стопка.